Здравейте, това е Пресечна точка, предаването за геополитика, отбрана и сигурност на военния телевизионен канал. Преди ден започна срещата на върха на НАТО в Вашингтон. Именно това е темата на тази вечерния ни разговор с Ивайло Иванов от Съюза на офицерите от резерва Атлантик. Добър вечер. Добър вечер. Да започнем, господин Иванов, с основните теми и послания, които са заложени и които ще излязат от тази среща. Основната тема, която очевидно първо ще бъде за единството на организацията и това, че тя остава сплотена, въпреки така множеството кризи, между другото не само тук в Европа, свързани с войната в Украина, виждаме различни други точки на напрежение, не случайно, затова и на тази среща за поредна година ще има страните партньори на НАТО от Индотихоокеанския регион в лицето на Япония, Южна Корея, Австралия и Нова Зеландия. Защото, както се вижда, всъщност идеята, че европейската сигурност е така някакси отделена от останалата сигурност и особено от този регион, не е така и това е ясно доказателство, което получихме през договора, който беше подписан между Русия и Северна Корея. Всъщност виждаме Северна Корея, която е много далече от нас, с това, което прави, как всъщност влияе върху европейската сигурност, подпомагайки Русия в този военен конфликт. Така че очевидно през следващите години ще наближаваме все по-голямо така сплотяване и съдействие между НАТО и тези държави. Между другото, една от темите, която ще бъде обсъждана, е именно практическото взаимодействие, не просто политическата подкрепа, и практическото взаимодействие в сферата на отбраната, производството на въоръжение, техника, разработването на нови технологии, защото виждаме, че нашите противници работят усилено в тази посока и, за съжаление, ние, така се каже, ще трябва да хвърлим усилия в тази посока, за да можем да останем равностойни. Другото нещо, което, разбира се, тази среща трябва да и ще излъчи, е посланието за това, че и то е насочено, между другото, в една значителна степен и към американската публика, че НАТО продължава да има огромно значение за американската сигурност. И по този начин в някакъв смисъл да се демонстрира ролята, водещата роля на САЩ в организацията, и по този начин американската общественост да бъде убедена за това, че НАТО подпомага Съединените американски щати от гледна точка на гарантирането на тяхната сигурност, има така основополагащо значение за американската сигурност. И това, разбира се, в така контекста на американските избори и несигурността, ако Доналд Тръмп бъде избран, какво ще се случи. Така че от тази гледна точка това трябва да стесни възможността на Тръмп, ако бъде преизбран, да играе с картата НАТО пред американската аудитория. Ма то всъщност, дори това случай, което ви изразявате като хипотеза сега, избирането на Тръмп, водещите сенатори от страна на Републиканската партия, особено тези, които така са компетентни, се занимават с външна политика, с международна сигурност, господин Иванов, мисля, че имат съвсем ясна позиция, и тя е точно тази, че НАТО има съществено значение за националната сигурност. Да, между другото, това е така голяма част от републиканските и конгресмени, не само сенатори, особено в Сената, но видяхме как така неодобрението на Доналд Тръмп, който има пък огромно влияние върху партията и върху републиканските избиратели, може да повлияе на шансовете на тези конгресмени и сенатори. Всъщност ги карат те да бъдат доста предпазливи, когато ставаше въпрос за гласуването на помощта за Украина. Така че от тази гледна точка всъщност целта е, така се каже, да бъде прескочен Доналд Тръмп и да се повлияе на американската аудитория. Така че когато Тръмп дойде на власт, както знаем от първия му мандат, той обича да гледа социологическите агенции, изследванията и така нататък. Така че, виждайки широка подкрепа сред американската аудитория за членството в НАТО и за ролята на Съединените американски щати в НАТО, всъщност това да го откаже от идеята да има някакви по-радикални действия по отношение на НАТО. Има и така, сещам се за един доста интересен случай. Става дума за сенатора Линдзи Грейъм, вече едно доста авторитетно име сред републиканците, който едновременно подкрепя, и то активно подкрепя, кампанията на Тръмп, но също така активно подкрепя и Украина и необходимостта от това тя да възстанови териториалната си цялост и да гарантира своя суверенитет. Абсолютно. И третото нещо, което, разбира се, е също изключително важно, те са, можем да ги поставим на една линия, не като първо, второ, трето, е, разбира се, отбранителните планове на НАТО, как върви осъществяването на тези отбранителни планове, които бяха приети миналата година, адаптирането на тези отбранителни планове, тяхното детализиране, информацията, която, нали, имам от предишните дни, която излезна в медиите, че ще се необходими между още допълнително 35 и 50 бригади, за да бъдат осъществени изцяло и напълно тези
отбранителни планове, което, нали, прави някъде може би около 200-250 хиляди човека, които ще са необходими. Разбира се, това е изпълнение на 100% на отбранителните планове. Може би е редно да кажем, че всъщност своята история НАТО никога не е на 100% изпълнявало своите отбранителни планове по различни причини. Основното от която, разбира се, е нуждата за ресурс, който трябва да бъде отделен, но винаги е гарантирало и е генерирало достатъчно военни сили, така че потенциалният противник да не си позволи да предприеме някакви агресивни действия. Сега, ден преди да започне срещата в Вашингтон, Суньов, се стигна до този, направо можем да го наречем, терористичен акт от руска страна срещу детска болница за лечение на онкоболни деца в Киев. Според вас, умишлено ли беше подбран този ден, непосредствено преди началото на срещата на върха на НАТО? Няма никакво съмнение, че това беше направено със умисъл, като се започна, нали, от мащабите на атаката и, нали, факта, че тя беше извършена през деня. Знаем, тези атаки се случват нощно време, когато всъщност така вероятността за странични жертви е доста по-малка. Освен това, вече има достатъчно доказателства, нали, от експерти, които прегледаха наличните материали, свързани с тази атака, които казаха, че всъщност ракетата директно е ударила, т.е. не е била в обяснението на руската страна, да, която е била свалена, целенасочено е ударена тази болница. Аз вече ми е трудно да квалифицирам тези действия на руската страна, защото те няма подходящи думи. И това отново трябва да ни напомни за това, че когато руският президент говори за мир и, нали, тук в нашата страна има хора, които казват, трябва да се преговаря за мир, да си спомнят тези моменти и всъщност да видим какво ни казва руският президент. Какво казва руският президент и режима, който е в Русия, който не просто удря и убива деца, а тежко болни деца. Всъщност с това той заявява към украинската страна, това е посланието и това, нали, беше една от целите на тази атака, послание към украинската страна. Аз искам да ви унищожа като нация и държава, защото аз по друг начин не мога да разтълкувам такъв варварски, дори не вече, както казах, не знам точно, как да квалифицирам. Точно по този начин, варварски акт, по този начин се изрази Даниел Митов. И от друга страна, как да кажа, искам да преговарям с вас, но ще убивам вашите деца, включително такива, които са тежко болни. Каква е логиката? Така че това беше несъмнено послание към украинската страна и към украинската общественост. Видите ли, независимо какво се случва в рамките на НАТО и, нали, процеса на присъединяване на вашата страна към НАТО, всъщност вие не можете да бъдете защитени. А втората част на това послание, разбира се, беше към съюзниците на НАТО и страните членки на НАТО, от гледна точка на това, че каквото и да правите, както виждате, аз мога да правя каквото си реша и няма кой да ме спре. Това, нали, беше опита, който руската страна се опита да предаде като послание. И за съжаление, в някои отношения, ние много пъти сме го коментирали, че съюзниците на Украина изостават по отношение на решенията, които очевидно и видимо трябва да се вземат. Нали, както казахме, стратегически непрекъснато изоставаме. Ето и днешната новина, която произведе, нали, първата голяма новина, която произведе срещата на върха в Вашингтон за предоставянето на допълнителни системи за противовъздушна отбрана на Украина. Защо беше нужно да чакаме, нали, да се случват тези неща? Нали, не можехме ли да го направим по-рано? Знайки, че всъщност ние вървим по този път и рано или късно ще видим нещата, които ще се случат, нали, които се случиха, че ще се случат. Все пак НАТО поема координираща функция. Това беше обявено от Ян Столтенберг още преди няколко месеца по отношение на осигуряването на подкрепа за Украина, което по някакъв начин, според мен, можем да го разглеждаме вече като опит НАТО да действа проактивно и да се избегнат тъкмо тези слабости, за които вие говорите. Да. Нали, срещата на върха ще демонстрира това единство, но контекста на тази среща е, нали, как се казва, тежката сянка на Доналд Тръмп върху бъдещето на НАТО и по-конкретно, разбира се, върху военната помощ на Съединените американски щати към Украина. Затова и всъщност видяхме тези действия, които целят, така да кажем, да изолират доколкото е възможно военната подкрепа за Украина, дори ако Доналд Тръмп се върне на власт и започне да провежда доста по, да го кажем така, рестриктивна политика по отношение на оказването на тази военна помощ. Затова и видяхме всъщност поемането от НАТО на логистичното осигуряване и оказването на военната помощ на Украина, вместо, нали, от формата Рамштайн, в който Съединените американски щати имаха водеща структура, но тя е неформална, към така едно
институционално осъществяване на тази подкрепа в рамките на НАТО, където, разбира се, Съединените американски щати не действат самостоятелно, където решенията се взимат с консенсус, за разлика от формата Рамщайн, където всеки един момент Съединените американски щати просто можеха да разпуснат този формат. Това е НАТО. И другото, което видяхме в тази посока, разбира се, са тези 40 милиарда, които ще бъдат осигурени на Украйна за следващата година, т.е. също да се осигури структурирана, така ясна помощ за Украйна, която да бъде сравнително озирена от евентуални политически събесрестения. Сумата 40 милиарда беше определена на базата на това, че горе-долу според оценките това е, което Украйна получава през последните две години като подкрепа от своите съюзници. Страните членки ще поемат ангажимент за осигуряването на финансовата помощ за Украйна, така че всъщност, както казахме отново, ако Доналд Тръмп се върне на власт по някакъв начин, поне за някакъв период от време, докато се търсят после допълнителни резерви и решения, ако бъде променена американската политика, всъщност помощта за Украйна да не остане засегната. Между другото, когато говорим за Доналд Тръмп, нали, е добре да кажем, защото много се спекулира с това. За съжаление, отношението на Доналд Тръмп, ако се върне на власт, по отношение на НАТО, за нас, разбира се, това е централен проблем, трябва да се дадем сметка, че за Доналд Тръмп НАТО е един страничен, така, отвличаш неговото внимание въпрос и въпрос, по който може да бъде атакуван от така, демократическата партия. В неговата основна цел всъщност ще бъде с така, един реваншизъм към вътрешните врагове в рамките на Съединените американски щати и, разбира се, неговата голяма амбиция за това изцяло да бъде преформатиран, ако можем така да кажем, американската държава, американските институции, започвайки между другото именно с институциите в сферата на сигурността, където Тръмп общо взето има към тях доста негативно отношение в резултат на случилото се през първия мандат. Ако някой е гледал неговите предизборни прояви и неговия предизборен сайт, там ще види, че той непрекъснато говори за това как ще бъдат преформатирани разузнавателната общност, Департамента по отбрана, Външното министерство на Съединените американски щати, нека той говори за ние ще промени нещата, по съвсем друг начин ще бъде провеждана американската политика. Както казах, това е най-добрия случай. В най-лошия случай за Доналд Тръмп НАТО е инструмент, чрез който той ще може да изнудва европейските съюзници за различни неща. И още през първия мандат той опита подобно нещо, така че всъщност ще бъде нещо от типа не просто давайте повече пари, но искам, нали, в резултат на гаранциите за сигурността, които ние даваме, примерно Европейския съюз да свали метата срещу някои американски стоки, да пусне генномодифицирани храни на европейския пазар, да улесни и намали регулациите, примерно за фармацевтичния сектор. По отношение на Тръмп е съвсем ясно, така че може да очакваме подобен тип неща от него. В основата на външната политика вероятно ще бъде търговията. Но нека все пак, господин Иванов, да отбележим и това, че дори тези всички неща, които вие изборихте да ги има в кампанията на Тръмп, те не могат да се случат просто така в Съединените щати, като имаме предвид за какъв тип институционална уредба говорим и в каква конституция е разписана тя. Да, аз не очаквам, между другото, когато става въпрос за ролята на Съединените американски щати в НАТО, да видим оттегляне или напускане на САЩ от организацията. Знаем, беше прието и съответното законодателство, подобно нещо да не се случи. Категорично, да, е важно да имаме. Между другото, ние сме се фокусирали доста, нали, всички се фокусирали доста върху Доналд Тръмп, дали ще бъде преизбран, но също в голяма степен много важно как ще изглежда Конгреса и Сената. Тоест, дали Републиканската партия ще запази своето мнозинство в Конгреса, дали ще успее да спечели мнозинство в Сената. Така че от тези неща също ще зависи в голяма степен американската политика, но е факт, че дори без да на практика да напуска организацията, Съединените американски щати под ръководството на Доналд Тръмп могат да започнат да провеждат една доста, да го кажем така, пасивна политика, което несъмнено ще се отрази на организацията и да се надяваме, че нещата, нали, няма да тръгнат в тази посока. Но това, което, нали, е важно в момента, както казах, да се фокусираме върху отбранителните планове и тяхното адаптиране и изпълнение. Между другото, включително когато се говори за очакванията от тази среща, един от резултатите, които ще бъдат, така се каже, доста важни, това е подобряване на координацията между страните членки от гледна точка на спецификации на произвеждане на боеприпаси, нещо, което между другото вече се появи като информация. Тоест да имаме все по-голяма
интеграция в това отношение, да можем да произвеждаме едни и същи неща, които лесно да бъдат взаимно заменяеми. И другото нещо, което, нали, се говори за, на тази среща, че ще бъде обсъдено и ще се вземат конкретни мерки, е по отношение на поемането на ангажименти, включително това кой какво може да произведе като въоръжение и техника и да се следи дали тези ангажименти се спазват, за да могат всъщност да бъдат покрити дефицитите. Тези дефицити са ясно дефинирани, между другото, и произлизат от пряко от това, което наблюдаваме в Украйна, а именно става въпрос за системи за противовъздушна отбрана, където организацията и страните членки след края на студената война страдат от сериозен дефицит. Обикновено се дава отново Германия като един такъв пример. Германия в края на студената война разполага с 36 батареи за противовъздушна отбрана. Днес, след като предостави 3 на Украйна, има само 9. Виждате какви мащаби всъщност е имало съкращение на въоръжение и техника. Следващото нещо, разбира се, са прецизни ракети с далечен обсег, които също се оказаха, както показа този конфликт, важен инструмент за воденето на военните действия, логистиката и нейното подобряване. И другата тема, която се смята, че така доста ще се поработи по нея и ще се търсят конкретни решения и поемане на ангажименти, е създаването на маневрени, бронирани, сухопътни формирования, които всъщност в така голяма степен могат да гарантират много по-добре сигурността на страните членки. Разбира се, става въпрос за тези на източния фланг. Сега правим кратко прекъсване, след което се връщаме в студиото и продължаваме този разговор с вас. Пресечна точка продължава. Продължаваме и разговор в студиото с Ивайло Иванов от Съюза на офицерите от резерва Атлантик. Нека да разгледаме и още един въпрос, който ще бъде, може би, основна част от тази среща на върха, господин Иванов. Става дума за отпадането на ограниченията, нали, Украина да използва западно въоръжение на територията на Русия, срещу най-вече бази, които, военни бази, които се използват за нападения срещу украинска територия. По тази тема какво развитие очаквате? Често казвам, не очаквам тук да видим, по-скоро ще изненадващо, ако видим някакъв голям пробив, макар че това, което се случи онзи ден, всъщност дава още един аргумент, защо това наистина е необходимо подобно решение. И това отново ни връща към това, което преди малко коментирахме за закъснелите стратегически решения, които взимаме, защото кому беше нужно толкова дълго всъщност да има тези ограничения. Видяхме, те паднаха частично тогава, когато имаше руската инвазия повторна в Харковска област и така Украина наистина това е помогна да защити и всъщност да спре руската офанзива. Както виждаме там, руснаците на практика приключиха нещата. Така че съвсем логично всъщност това ограничение да падне въобще за цялата фронтова линия първо, защото това е много по-лесният начин на водене на военни действия, тъй като атакуването на руските логистични вериги още в дълбочина, дори ако са на руска територия, всъщност намалява натиска върху предните позиции, върху украинските сили, които, както знаем, продължават да изпитват все още недостиг и от боеприпаси, макар че, нали, с отпускането на американската военна помощ, нали, тя започва все повече да пристига в големи количества и така да се изравняват силите, но по отношение, както знаем, на проблема с хората, това е едното. Така че от тази гледна точка е съвсем логично всъщност тези ограничения да паднат за цялата фронтова линия и включително да се даде възможност на Украина, разбира се, за да не ескалира твърде много ситуацията, всъщност не да се атакуват в някаква голяма дълбочина руски военни бази и съоръжения, но да кажем в един периметър, може би около 150, 200 до 250 км, колкото всъщност и оръжията, които Украина разполага, които се предостави на Запада, тъй като, нали, дори най-далекобойните ракети, американските, които бяха предоставени, Атакамс бяха всъщност, с обсег до 300 км, така че това обаче ще реши един голям проблем на украинската страна, защото всъщност основното преимущество, което Русия към момента има, и това, нали, пак ни връща към темата за системите за противовъздушна отбрана, са планиращите бомби, които Русия започна да използва срещу Украина в този военен конфликт. И тъй като те няма начин как да бъдат свалени, след като веднъж са пуснати от самолетите, всъщност единственият начин да бъдат предотвратени тези атаки, или самолетите да бъдат свалени във въздуха, или да бъдат атакувани базите, от които тези самолети излизат, тъй като те са в малко по-голяма дълбочина. Всъщност съвсем логично е на украинската страна да бъде позволено да атакува
тези бази, така че руската авиация да й бъдат донесени значителни щети, както на самите самолети, така и на летищната инфраструктура, която да не се позволите да бъдат използвани. Не може ли да се използва още един аргумент тук, че Русия получава въоръжение от Северна Корея, от Иран, което въоръжение е използвано на украинска територия? Абсолютно, ние сме го коментирали друг път, защо това да бъде, както твърди руската страна, ескалация на конфликта, използването на иранско или севернокорейско оръжие срещу Украина да не бъде ескалация на конфликта. Но разбира се, това винаги се прави с пропагандни цели. Аз няколко пъти вече съм казал, че според мен е рано или късно ще се стигне до ситуацията отделни страни членки, нали, тук подчертавам до бело, не НАТО като организация, да поеме противовъздушната отбрана с самолети над Западна Украина, може би по някаква линия на запад от Киев, Одеса, тъй като това няма да доведе до никакъв пряк сблъсък на тази авиация с руска авиация, тъй като тя въобще не навлиза тази дълбочина. От друга страна, дори в настоящия момент по тази линия, най-близката линия на фронта се намира на повече от 300 км, на някои места отива на 6-700 км, така че няма да има никакъв пряк сблъсък, а от друга страна всъщност това ще облегчи защитата на Западна Украина от гледна точка на противовъздушната отбрана, ще позволи част от тези системи да бъдат изтеглени към източната част и към фронтовата линия, където Украина, разбира се, силно се нуждае от подобни системи, за да може да спре руските атаки, а защо не да започне контрнастъпление, макар че в рамките на тази година, нали, голямо контрнастъпление от украинска страна няма да видим. Ако можем да формулираме, така се каже, целта пред украинската страна през тази година, тя ще бъде да допусне или да допусне възможно най-малко завладяване на територия от страна на Русия и заедно с това едновременно да насене максимални загуби на настъпващите руски сили. Украинската страна, между другото, доста добре се справя в това отношение. Дори в... Не само, защото ако погледнем, руската страна вече около 9 месеца може би води така офанзива и виждаме, че на отделни места на фронта само е така постигнала някакъв напрек и той се, така се измера в най-добрия случай в рамките на 20-ти до 30 км максимум, въпреки огромните усилия, които е хвърлим, както казахме, въпреки ситуацията, в която беше Украина, т.е. без американската, масиваната американска помощ, която беше забавена, така че с предоставянето на тази помощ може да очакваме, че руските успехи ще бъдат доста по-малки през тази година, в останалата част от годината. Темата за украинското членство в НАТО, имаше изказвания от Емануел Макрон, от Антони Блинкин преди на началото на срещата. Очакванията са по-скоро, че и в момента този въпрос няма да бъде разглеждан конкретно, но все пак перспективата за Украина ще бъде потвърдена. Това може би от темите, които ще се разгледат на среща на върха в НАТО, е темата, която в най-голяма степен разделя съюзниците в рамките на НАТО, защото балтийските страни, Полша, знаете, настояват за твърди гаранции, включително които да бъдат включени като терминология, като политически изказ в декларацията, която ще бъде приета на срещата, докато според информациите, които имат държавите, които най-силно се противопоставят на даването на подобни гаранции, твърди, нали, които да бъдат записани в политическата декларация, са в лицето на Съединените американски щати и Германия. Това каза и Емануел Макрон. Да. То, между другото, това е нещо, което от месеци излиза в, нали, в медиите, нали, че тези две държави са така против даването на тези ясни гаранции, така че... Но също опита... така, нека да отбележим веднага и в този момент, че точно тези две държави са и най-големите донори за Украина. Да, това е парадоксалното в случая. Разбира се, има логика в тяхната позиция, защото ако НАТО даде тези гаранции, всъщност трябва да ги изпълни задължително, при това, нали, в не някакъв такъв неопределен период от време, защото иначе всъщност ще бъде възприето като, как да кажа, блъф от страна на НАТО. Но от друга страна, разбира се, има логика и в това, което балтийските страни и Полша настояват всъщност да бъде записано в декларацията, за да бъде изпратен пък ясен политически сигнал към руската страна, че каквото и да прави, всъщност Украина ще стане член на НАТО. Предполагам, че бъде постигнат консенсус, който ще го видим по отношение на начина на изказ, който ще бъде вписан в декларацията. Обикновено аз това, което съм виждал в медиите, се спори за една дума, както, нали, често пъти се случва на такива срещи, и това е да бъде вкарана думата необратимо. Да. Около това, доколкото има информация, се върти дебата, всъщност дали когато се говори за НАТО и за нейно членство, да бъде записана тази дума необратимо. На Блинкин по-скоро така можем да предположим, че ще бъде записано.
Да, и другото, което е да се демонстрира, че с политическата, финансовата и военна помощ, която, нали, ще бъде предоставена на Украйна, а включително и чрез нещата, за които вече говорихме, включително между другото и нещо, което също е много важно, назначаването на специален пратеник на НАТО, който ще бъде изпратен в Киев, именно с задачи да подпомогне, така да кажем, процеса на евентуалното бъдещо присъединяване на Украйна към НАТО. Така че всичко това всъщност трябва да даде, дори да нямаме тези ясно записани гаранции, но да сте достатъчно сигнали към руската страна и към украинското общество, че присъединяването на Украйна към НАТО ще се случи, и то ще се случи, нали, не в някога в неясното бъдеще, и че през това време се правят стъпки, които приближават, макар и не толкова видимо, Украйна към НАТО, но процесът продължава да напредва. Което, разбира се, е важно за украинското общество. Между другото, от тази гледна точка беше важно и стартирането на преговорите с Европейския съюз, защото знаем, те ще продължат години, те ще бъдат много трудни, но това е така морална подкрепа и лъч надежда за украинското общество в тази ситуация, която морално ще крепи това общество, че в крайна сметка тази война, колкото и да ужасна, някъде там накрая има бъдеще за тази държава и за нейния народ. Позитивно бъдеще. Съвсем в края на предаването ни вече да ви впитам и относно това как виждате тези няколко совалки, които Виктор Орбан направи веднага след като Унгария пое председателството на Европейския съюз. Виктор Орбан, за съжаление, и тук сме коментирали друг път по край решението. Да отбележа само и нещо, днес като забелязах, докато се подготвях за това предаване, той е казал, че именно тези негови срещи довеждали до това, че постигането на мир да е по-близо. На кой мир? На този, който Русия устрелва болница с деца? За съжаление, между другото, както видяхме, и за пореден път, нали, Виктор Орбан по-скоро действа като не член на Европейския съюз и на НАТО. Видяхме, че всъщност имаше никой всъщност общо взето или голяма част от европейските лидери въобще не са били така информирани за тази визита, и, нали, никой не си представя, че тази визита се е случила днес утре. Нали, тя е била планирана по-дълго време. И начина, по който беше осъществено това, според мен ще остави дълбок отпечатък върху отношенията в рамките на Европейския съюз и в рамките на НАТО към Унгария. Разбира се, Орбан продължава да... Според мен това бяха по-скоро, може да го кажем, направо провокации към Европейския съюз и към НАТО, защото, нали, без подобен мандат в деня, в който или там няколко дни след като си станал председател на Европейския съюз, да правиш подобни совалки, без да си консултирал останалите страни членки на двете организации. После се появи информация, че всъщност той е бил информирал страните членки на НАТО, но пък от друга страна в предишния ден всъщност имаше... коментар на полския министър-председател Доналд Туск, който, нали, с въпросителна зададе въпрос, наистина ли Орбан ще ходи в НАТО, което показва, че дори да е имало някаква информация, някакси тя може би не е стигнала до всички политически лидери, което е още по-странно. Но така е, че това всъщност са действия, които за съжаление не работят в полза нито на Европейския съюз, нито на НАТО, нито в крайна сметка на разрешаването на този конфликт, защото подобни едностранни инициативи без предварително съгласуване, без обща позиция, води до това, че единствено руската страна ги използва, за да лансира своите тези и своята информационна кампания. А между другото, ние сме установили през тези вече няколко години, че така Орбан доста често, доста охотно повтаря тезите на руската страна. Да не говорим, нали, с действията си, блокирането на решения в рамките на Европейския съюз, включително такива, които засягат пряко България за отпускането или за реимбурсирането на военна помощ, които сме доставили ние на Украйна, не говорят добре за унгарската страна, и в крайна сметка това ще се отрази върху Унгария като цяло, не само върху Орбан. Според мен в резултат на това той ще бъде по-изолиран. Между другото, имаше едно изказване на анонимен европейски дипломат, който, нали, съвсем ясно ще стане какво си има в предвид. Каза всъщност, унгарското председателство на Европейския съюз, нали, тук ще започне и приключи. Очевидно, нали, на Унгария загуби всякакъв кредит на доверие, следващите 6 месеца просто фигуративно ще се изпълнява тази роля. А пък тази унгарска политика, и не само между другото последните 2 години, а последните 10 години, откакто Орбан е на власт, доведе до това, понеже в България много хора се възхищават на начина, по който, нали, Унгария и Орбан действат, доведе до това, че на последната статистика от Евростат по покупателна способност показва, че Унгария се оказа на последно място в Европейския съюз. Така че нека ние сме преди тях, така че нека тези, които, нали, така харесват Виктор Орбан и неговата политика, помислят върху този факт.
Господин Иванов, благодаря ви, че бяхте гост и тази вечер в военния телевизионен канал. Продължаваме да ви каним и занапред, но вече в началото на есента и след това, защото ни предстои няколко седмици ваканция. Хубава вечер ви желая. Хубава вечер. Уважаеми зрители, така приключва тази вечершното издание на предаването Пресечна точка. Вече излизаме и в лятна ваканция. Пожелавам ви хубаво и запомнящо се лято. В началото на есента ще бъдем отново заедно и отново ще можете да ни гледате освен по военния телевизионен канал и в сайта army.media.bg, в YouTube канала на информационния център на Министерството на отбраната и в ефира на телевизия Видимо и Невидимо. Приятна вечер!